Добър следобед на всички! Искам да съчетая две темички отново, защото по този начин няма да си губим времето. Айде първо виж това видео, айде после виж това видео, както правят някои други, за да може да изкарат повече пари, повече гледани и така нататък. Иначе това аз парите не съм ги изкарал, няма и $3 на месец, ако някой се интересува, но искам да кажа, че обичам да си пестя и моето време, и вашето време. Веднага на въпроса. Тема номер 1. От 1 януари 2026 година какъв закон влиза в Китай? Ами закона, че даже и да сте близки приятели, да сте гаджета, да сте много някакви такива първи приятели, нямате право в личния си чат да си разменяте порно файлове, независимо дали това порно е от интернет, дали е с VPN взето, защото там всички порно сайтове нали са забранени отдавна, както и YouTube, и Facebook, и X, и Википедията, всичко е забранено. Нали, от тия чуждестранни, където може да представят някаква истина, която не е угодна на Си Цзинпин. И сега вече става и това нещо. Не само чуждестранното порно, не само местното порно на нелегални такива организирани групи в Китай, които правят порно, но и вашето си порно. И веднага имаше коментари. Един човек каза, един китаец каза, че аз първо трябва да изтрия жена си, що ме е нелегално това нещо, и аз първо трябва да изтрия жена си. Друг подобен коментар каза, че аз работя нали, отделно, отсъствам дълго, с жена ми е единствената ми сексуална дейност, единствения сексуален обмен, така да го кажем, на такива начала, нали, просто по чата, например, WeChat, WeSing, YouTube, което там си ползват и си разменяме нали, такива нежности. Какво става сега? И това ли е забранено вече? Еми така излиза. И това е забранено вече. Значи, от една страна виждате какво е шизофренията там, политическата шизофрения. От една страна искат хората да могат да раждат повече деца, искат от една страна нали, да има повече раждаемост, обаче от друга, ама не може то забранено. Сигурно се надяват, че като забранят това нещо, ще може хората така да търсят по-реалните връзки и такова. Няма какво да го мислим. Никога не можеш да намериш истинските мотиви, истинската логика на някакъв такъв психопатен човек като Си Цзинпин, защото той може и да не го е наредил това лично, но тия, които му служат там, говорили сме си преди за отрицателната селекция, как стават тия неща. И второто нещо е, то е по-кратката темичка, значи пак имаше едно такова, дето от тези дни им предлагат на китайците да пътуват в Камбоджа. И то, понеже точно сега нали, има война с Тайланд тук, и някои веднага почнаха. Значи, на нас ни предлагате да ходим на място, където има военни действия, а уния по-клониците, де тук си мислят, че постоянно някой ги отвлича и им крадат бъбриците, такова. Аз до сега съм останал без органи, както живея така почти 3 години. Как и да е. Те казват, виж на какво гадно място ни пращате нас, но това тук е рационалното зърно. Викат, но вашите деца, вашите дъщери и синове, те са в добрите, в развитите държави, в западните държави и така нататък. Същата работа, както с руския така наречен елит. И те, руснаците да се стоят тук, трябва традиционни ценности да развиваме всичко това. Обаче техните дечица, нали, веднага в чужбина. Пак съм ви казал на Си Цзинпин дъщеря му, примерно, в Щатите. В кое си академично място и такова. Не знам, Тръмп успя ли да изгони, нали, не ги следя тия неща толкова, но дори дъщерята на Си Цзинпин е в Щатите. Представете си за какво става дума. А нормалният, обикновения, редовия китаец с голям зор може да вземе паспорт, ако го вземе този паспорт да може да пътува, не е задължително да му го дадат този паспорт. Примерно предприятието, където работи, може да каже, не може, дай ми паспорта, или пък на границата и така нататък. Да не обхваляме пак и тази тема в момента. И това е положението. Значи от една страна вече даже не можеш с интимни приятели и близки приятели да се разменяш еротични и порно неща. От друга страна не те пускат да излизаш, от трета страна елита, нали, дечицата, всичко може там да запад, да си разберат, каквото си щат, да си живеят както си искат. Добре, благодаря за вниманието.